след смъртта на 5-годишното дете в село Стоп, община Кочериново, изпълнителна агенция Медицински надзор започва извънредна проверка, която ще трябва да покаже има ли пропуски при оказването на лекарска помощ на детето. Той е починал в дома си в малките часове на неделя срещу понеделник, след като 2 часа преди това е било посетено от екип на спешна помощ, който не е констатирал нищо нередно. Антон Чавдаров сега ще ни разкаже повече. Здравей, Тони! Здравейте, да, много тежък случай, в края на който детето в крайна сметка е починало. Това, което успяхме да разберем от лекарят, който го е посетил преди то да издъхне, всъщност е, че лекарят е установил нищо нередно. Той не е установил нищо нередно с детето. Той е било с разстройство, като лекарят е предупредил родителите, че е възможно да започне и повръщане предвид вирус, който върлува в последните седмици в Благоевград. Уточнили са диетата, която детето трябва да спазва. И след като лекарят е преценил, че не е нужно детето да бъде настанявано в лечебно заведение, той си е тръгнал, родителите са съгласили с него, че няма нужда от настаняване в болница. След което обаче идва второто повикване към екипа на спешна медицинска помощ, при което сигналът вече е, че детето е получило гърчове. Пристигайки на място, медицинският екип е установил, че 5-годишното дете няма жизнени показатели, то е без пулс, без дишане. Веднага лекарят е опитал реанимационни действия с изкуствено дишане, сърдечен масаж, но детето, за съжаление, не се е върнало към живота. Последвали са още реанимационни опити в линейката, след това и в спешния център в Благоевград, за съжаление, безуспешни. Разговаряхме и с директора на болницата в Благоевград, който също разказа информацията, която има при него, както и с личният лекар, който е следял заболяването на детето, на стинката му преди неговата смърт. Нека видим какво казаха те. Екипа, който го е поел дежурния, по негови данни, детето е било в клинична смърт. Тоест, той нямало жизнени показатели, нито сърдечна дейност, нито дихателна дейност. Веднага са отпочнати реанимационни мероприятия. Извикан е наш реанимационен екип, който е също предприел такива действия по евентуално съживяване на детето повече от 40 минути. Обикновено една такава сърдечна реанимация взема не повече от 10-15 минути. Тук са правени опити дълго време това дете да бъде съживено. За съжаление обаче нещата са приключили фатално още преди детето да дойде при нас. Въпреки всичко, аз съм разпоредил една вътрешна комисия, която да разследва случая. Пак казвам, по отношение на нашия екип, аз нямам притеснения, тъй като от това, което разбрах, ние сме действали адекватно. Просто детето вече е било починало, когато е постъпило в нашата болница. Сега причини могат да бъдат много. Най-вероятната е аспирация, но това е по предварителни данни. Знаете, че това са в такива случаи има задължителна аутопсия, която де-факто ще даде основната причина за смъртта на детето. Това, което мога да кажа, е, че детето е дошло при нас мъртво и че нашите, за съжаление, и действията на нашата случая, на нашето бързо спешно отделение са били адекватни. Да, доколкото знам, той е бил 3-4 дена преди това с разстройство и повръщане. Детето ми е пациент от 22-а година. Преди това е било в град Рила при колежката. Ваксините не му бяха направени. Като дойде при мене с консултация от РЗИ и Дупница доктор Сапаревска, бяха направени ваксините. Детето не е имало никакви проблеми до сега. Ходи вече на детска градина, след като му бяха направени ваксините. Не е често боледуващо. Родителите, когато са болни децата, ги довеждат на преглед, купуват лекарства. До сега не съм имал проблеми. Ходят на педиатър, когато съм дал направление за консултация и това е. Не мога да кажа, че не са отговорни.
От тук на сетне предстои да станат ясни резултатите от назначената аутопсия, която задължително ще бъде извършена, както разбрахте при такива случаи. Лекарят, който е посетил детето, настоява да бъде направена и съдебно-медицинска експертиза, която също да посочи какви точно са причините за смъртта на детето. Това е за сега от тук. Благодарим ти, Тони, за тази информация. Сега продължаваме темата с адвокатът по медицинско право Мария Шаркова. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че приехте поканата ни, макар и от разстояние, да се включите в нашия ефир. Адвокат Шаркова, въпреки че не знаем все още какво ще покажат, разбира се, резултатите на проверката на медицински надзор, как се действа в такива случаи и всъщност какво вие казвате на ваши клиенти в една такава ситуация? Като казвам клиенти, даже ми става неудобно, защото се касае за загубен човешки живот. Но факт, търси се помощта на адвокати в такива ситуации понякога? Не, понякога, за съжаление, гледах все по-често. Моите съболезнования за близките, това е огромна трагедия. Всъщност най-важното, което трябва да се направи, беше споменато и в репортажа, и това е да се извърши аутопсия. Ако близките се съмняват, естествено, в причините за смъртта, е добре и веднага да подадат жалба, за да се извърши съдебно-медицинска експертиза, която може да се назначи единствено и само в рамките на едно досъдебно производство от съответните органи, в случая от прокурор. И много често всъщност в тази трагедия, когато близките са притеснени, объркани и разбира се, не могат и да мислят адекватно, те пропускат този момент, дори понякога отказват извършването на аутопсия, изрично подават такива молби, починалият бива освобождаван от извършването на аутопсия, след което след няколко дни, след седмици, търсят съдействието на адвокат, но когато не е извършена аутопсия, вече трудно могат да се установят причините за смъртта и обикновено това се оказва препятствие за близките да научат каква е истината за това, което се е случило. Така че това е обикновено и първият съвет, който аз давам, когато се обърнат хората, които са преживяли подобни трагедии към мен. От тази конкретна трагедия, за която разказваме от вчера в медиите, има ли нещо, което вас лично у вас буди някакви опасения и въпроси, които все още не са ясни? Да, надяваме се да се избистри картината след проверката на медицински надзор. Знаем, че имало два прегледа от спешните медици. При първия не е констатирано нищо нередно. При втория преглед обаче детенцето, за съжаление, вече не е имало жизнени функции. Не разполагаме с много данни, за да правим извод на този етап. Важно е тук, че няма някакви твърдения за забавяне на медицинската помощ. Отзовавали са се лекарите, доколкото разбирам. Положени са и всички възможни усилия за реанимация на детето. Но, за съжаление, това, което се е случило, ние не знаем какво е точно, е довело до изпадането му в клинична смърт. И всъщност, доколкото разбирам, той няма никакви жизнени функции, когато е било закарано в лечебното заведение. Въпреки това, очевидно, са положени максимални усилия, за да се върне към живота детето, за жалост безуспешни. Аз много се надявам проверката на медицински надзор да бъде обективна и всестранна, защото се страхувам, че в последните години, за съжаление, не всички проверки, които се извършват от този контролен орган, отговарят на тези изисквания. Аз самата в моята практика, само в последните две години, съм отправила сигнали до инспектората към министъра на здравеопазването за това, че самият контролен орган не извършва задълбочено и обективно своите проверки и инспекторатът, за съжаление, потвърждавал моите съмнения и установявал, че контролният орган, който е призван всъщност да контролира качеството на медицинското обслужване и да защитава правата на пациентите, не провежда всички свои проверки всестранно задълбочено и не упражнява правомощията си според закона. Това е тревожно, надявам се в случая, разбира се, да не е така и проверката да бъде възможно най-обективна и задълбочена, за да може и близките да научат какво се е случило. Това е изключително важно и всъщност обикновено, когато ме търсят за помощ и съвет, това е и основното, което искат хората. Не искат отмъщение, не искат така да подхождат агресивно към медицинския персонал, а по-скоро да знаят истината за това, което се е случило. Какво е обяснението от този орган, който би следвало да проверява и да контролира, да прави
обективно разследване на една такава трагедия да не го прави? Не мога да ви обясня. Нямам обяснение за този различен подход, но го констатирам и за съжаление, това не е само мое предположение, то се установява и от констатациите на инспектората към министъра на здравеопазването. Липса на капацитет, вероятно избирателност при извършване на проверките, но за съжаление е факт. Не казвам, че това се случва непрекъснато, но очевидно се случва във връзка с някои проверки, които се осъществяват. Трябва да подчертаем, че към всяка една жалба на пациенти трябва да се подхожда еднакво, обективно. Това е изискване и на закона. И един орган не може да избира кога да изпълнява правомощията си, кога не. Така че това е един много важен проблем. Може би е добре и министърът на здравеопазването да се занимае по-задълбочено с него и да му обърне внимание, защото всички разчитаме на този контролен орган. Виждате, и в този конкретен случай отново е така. Имам един последен въпрос към вас. Давам си сметка, че сме в предизборна кампания и изобщо не го задавам в този контекст, за да правим сега с вас политически внушения или не. Това няма общо с партии, с тази битка, която ще наблюдаваме до 9 юни. И не превръщам разговора в политически. Искам да ми кажете чисто през вашата експертиза, какво според вас трябва да бъде свършено в сферата на здравеопазването, когато говорим за именно контролните органи? Има ли нещо първо, което на вас ви хрумва? Дори това е като, как да кажа, не е съвет, защото ние с вас двете едва ли сме подходящите хора да даваме съвети на бъдещите министри на здравеопазването, било то в служебни или редовни кабинети, но вие като експерт, като човек, който се занимава с тези проблеми, с такива казуси, какво трябва да бъде променено? Както казахте, кое е първото нещо, което ми хрумва? Да. То не ми хрумва, аз отдавна съм установила, че това е така, да се осигури независимост на тези органи, да бъде отстранено всякакво политическо и друго влияние върху тях, за да сме сигурни, че когато извършват своите проверки и съставят своите изводи, те действат абсолютно обективно и без никакво влияние в никакви аспекти. Осигуряването на независимост на тези контролни органи е ключово в процеса за подобряване на здравеопазването и в частност контрола върху медицинската дейност. Виждате, че с вас често се виждаме и чуваме именно такива проблеми. И това е един основен аспект от проблемите, които ние разглеждаме. Благодаря ви много, адвокат Шаркова, за отделеното време. Продължаваме да следим и в новините трагедията с 5-годишното дете, което почина на път за болницата в Благоевград. Междувременно, уважаеми зрители, отиваме сега към една реклама и веднага, щом се върнем след тази кратка рекламна пауза, ще си говорим за един доклад, който по-скоро е в песимистичната посока на Българската академия на науките за финансите на държавата ни. Констатира се, да, забавяне на инфлацията, но учените констатират и икономически спад на икономическия растеж, забавяне на икономическия растеж. Очаквам моите гости тук в студиото, така че останете с нас.